Да, моля. Криминална полиция, главен инспектор Колев. Какво? Направили сме блокада пред блока ви. Това са много опасни хора, госпожо. Събирайте всички пари в къщата. Хвърляйте парите, ще ги изпустим, госпожо. Хвърляйте и залягайте, може да стане престрелка. Ало? Дойдох за парите. Какви пари? И той ми каза да хвърля парите през прозореца. Звънят на произволни номера, докато не попаднат на потенциалната жертва. Никой не е защитен, повярвайте ми. Какво станало? С колко време разполагам? Колко? До това ден да приключа всичко. Парите ми трябват сега. Цял живот съм живяла според правилата. И какъв е смисъл? Ало? Имаме свидетел. Беше жив, това никога нямаше да се случи.